Мария беше ученичка в 7-ми клас. Винаги усмихната, с тетрадки, пълни с цветни заглавия и малки рисунки в ъгълчетата. Начина до нея седеше Даниел, момче с рошава коса и вечно изпълнено с идеи лице. Една сутрин, докато вървяха към училище, Даниел надникна в раницата й. Пак ли носиш онази огромна бутилка вода? Да, и какво? Когато на теб ти свърши, кой ти дава? Добре де, ти, но все пак тя е по-голяма от мен. На голямото междучасие седнаха под върбата в училищния двор. Даниел й подаде листче, на което беше нарисувал учителя по математика като супергерой с плащ от уравнение. Това какво е? Новият герой, супер корен квадратен, спасител на всички изгубени в задачите. Тогава аз съм му верният помощник. След часовете отидоха в библиотеката уж да учат за контролното по истории. Добре, кой е подписал Сън-Стефанския договор? Ти разбира се. Така минаваха дните им. С шеги, споделени кифлички от пекарната и онзи особен уют, който се появява само когато имаш приятел, с когото всичко е по-забавно.